Акцията по залесяването се проведе непосредствено до моста Слъвовете. Участва екип на Общинското предприятие Паркстрой, като пръв засади дръвче кмета на Разград доктор Валентин Василев. Както обявихме преди няколко дена, започваме залесяване на крайбрежния булевард. Помните, преди няколко месеца, миналата година почистихме поречието на река Белелом, а сега в момента извършваме залесяване с цел укрепване на бреговете. Миналата година отстранихме дърветата, които бяха негодни според нашите специалисти. И сега в момента сме подготвили червен дъб, черволист явор, японска софара и шестил. Бяха залесени 55 дръвчета от Общинското предприятие Паркстрой. Това са наши феданки, закупени с наши средства. Ние започваме и след това вече, разбира се, имаме и други фирми, които ще предоставят допълнително дръвчета, нали, които са свързани с техни ангажименти по компенсиране на отстранени дървесни видове. Някъде, където се извършват ремонти, получават разрешение, отстраняват някои дървета, които им пречат, и те следствие възстановяват, така че в момента, до къде ще имаме дървета? До другия бас, до мост. До Рос, да. Да, и после продължаваме нали нататък. Кмета обяви, че през другата седмица продължава почистването на коритото на реката. Имахме вчера разговори с фирмата. Те така бяха доста притеснени, защото предния път, по неофициални данни, имало хора, които дори са заплащали работниците на фирмата да преустановят дейността си. Знаете много добре, че окръжна прокуратура се произнесе с мнение, че действията на кмета и на община Разград са абсолютно законни. Предстои района, където са засадени дръвчетата, да се облагороди допълнително. Разбира се, ще помогне малко с Райграс да изкара тръбата, след това започваме да поддържаме. Малко по-нататък, може би, когато хубаво се затреби, ще помислим и Паркстрой, шефа на Паркстрой, да сложим и малко пейки. Да сложим и малко пейки, нали, по-нататък, за да може и дръвчетата, така като порасна, да има едно много приветливо място, може би, или ще обърнем пейките към лома, място за почивка и за отдих. В района тече реконструкция на тротуара по крайбрежния булевард. Мисля, че хората в Разград заслужават да имат светли улици, просторни, с хубава растителност и зелена, включително и с добре устроени тротуари. В Общинското предприятие Паркстрой са предвидени за засаждане близо 300 дръвчета.